маняци, как се размазахме с нощи. Лек, направо не знам как станах. Коя стая ще се предава отчета? А в кой отчета? Подявалите в Живко. Че е сълба на маняк. Кое искаш, Олег? Къде си е, човек? Кое става с нощи тука, ей? Пиян, за кой ли път убийствено пиян? Мани, трябва ни отчета за Марчев до 5 минути. Добре, дай ми минута. Хубаво, хай. Ще къде отчета. Нека да пука. Е така. Какво става, колеги? Къв си луд. Няма значение. Ето ви отчета, както ви обещах. Браво, батка. Аз тръгвам, че ме чакат. Поздрави на Марчев. Поздрав на колежките. Хайде бе, какво става? Случайно, виж колко ще се стана. Тъп го намерим, аз ще кажа на теб. Има си график, ще го спазваш, нали? Това е урока. Добре. Цар график. Ето го. Последната секунда. Your job's a joke, you broke. Your love life